Здравейте, зрители на GPlay.bg, аз съм Стакимен и днес ще си поговорим не за тези черни цайси, ами за тези черни падове, които съм наредил пред вас, като ще си поговорим за характеристиките им, за цените им и за това как се сравняват един с друг. Тук съм вече, не съм сам, между другото. И... Няма как да си сам и... с мене. И говориме за всичките падове. Нека да започнем само с един introduction и с това колко са големи падовете. Да. Та, това е SteelSeries DeX на цена от 90 лева. Това е SteelSeries QCK, който е един от най-популярните падове в България. QCK. Поне. QCK. Окей. Okay. Или QCK. Да, те хората зависи как го знаете. Добре. А в Корея как ли го казват? След тая. Кска! И Хама Юрейч или Айрейч. Да, сук. Сак казва, сук. Сука, бляд, сука, бляд. Сука. What the fuck? Та така. Да. SteelSeries DeX. QCK. QCK, Юрейч. QCK Mini, между другото. Окей, QCK Mini, Юрейч. А не Mini, QCK обикновено, всъщност. Да. Що ме лъжиш пак? Еми, защото се забудих. Добре, все тая. Юрейч, който този е 20 лева. Не, глупости. Глупости. Той е 39, този... по принцип. 30 лева. Да. 20 лева, 90 лева. Да. Този е да. И той 30 лева, обаче е много по-голям от QCK-а. Ще видим после, но са да. В еднаква ценова категория. И G-Playpad. И G-Playpad. Да. Та. Начините, по които ще ги сравняваме, са няколко характеристики и няколко начина, които аз си измислих едва ли не да ги сравня тези падове. Смисъл, с първо, банани вече го правих. С банани, с картофи свърши. Смисъл, това беше малко по-лигаво, като там не се говореше за характеристиките и за това всъщност кой пат е добър и дали се заслужава да се вземе Фюрито и не се заслужава. Добре, заслужава ли се да вземе HyperX Fury L, който е 2 банана и половина. Който е 2 банана и половина. Да. Еми, според мен се заслужава, между другото, обаче ако се превъзмогне един доста голям недостатък, поне в моите очи. Кой е? Големината? Не. Големината е окей. Okay. Дебелината? Може да се свържи. Не. Проблемът е в материята. В смисъл, това Fury е направено от много, много тънки нишки, които са много гъсто поставени и което дава много голяма точност. Нас 1000 бода на милиметър. Добре, окей, okay. Но точността на мишката, която имах с този пад, беше най-голямата от всички останали. Дори и от този, който е 90 лева. Да, от DeX-а, който е 90 лева, а този е 30. Та, как го направих това нещо? Мисля, можеш да познаеш как всъщност... С микроскоп, от къде знам, брат, кажи ми. Wow. Wild guess, ми хареса. Та... Мисля, търсих доста програмки в интернет и търсих всеки начин да направя тези сравнения и тези тестове и в крайна сметка реших, че най-добре е да отворя един Microsoft Paint. И в този Paint се опитвах да направя... Paint е много яка програма, by the way. Смисъл, много хора подценяват на тя мега. Опитвах се да направя линийки от 2 пиксела. Мисля, точно 2 пиксела, което не е лесно да се направи по-принципно. И най-лесно се оказа, че ми е с HyperX Fury 2. В смисъл, понеже съпротивлението му, първоначалното, когато се движа мишката, съпротивлението беше най-лесно на Фюрито, беше също и доста лесно на DeX-а и на Хамата, докато на G-Play и на този SteelSeries материята има някакси много е мекичка, нали? На пипане доста са мекички, обаче... Той е батиш хорката в ментилуци, както и DeX. Да. Той DeX-а много лесно се зацапва, ето гледай, мога да напиша Zinc. Видеш? Не знам как се вижда. Ще напишем и бок. Да. Та, доста са мекички тези падове и може би заради това не съм чак толкова точен или поне не успявам да съм толкова точен с тези двата пада, докато HyperX-а, нищо че е пак и той е текстилен. Както нали тези са текстилни. По-грапав ми се струва, човек. Ами малко по-грапав е, а и много ми дразни ръката. В смисъл, много ми дразни ръката, когато се
Да. Когато я движа е така, дразните, нали? Да, имаш и белега на геймъра, я бе. Естествено, че имам белега на геймър. What the fuck? Да, факт. Добре. И, а пък този гуменият декс, когато се движах ръката по него и почна да ме сърби. В смисъл, да, засърбяваме такова. Нали, сега през зимата е студеничко и обикновено сме с дълги ръкави вкъщи. Ти бут ли си, аз се запретвам винаги? Когато геймеш, се запретваш ръкави. Да. Ага, еми окей, да, за да ти е еднакво винаги. Разбирам. Да. Ми не, okay. Просто ме дразни, ако ми е така или имам часовник, както в случая, mm-hmm. и даже той ми се опира ето клавиатурата. Да, направо подявам, свалям часовник всичко и си дърпаме така ръка. Да, аз свалям часовника между другото. Както и да е. Доста е хубав пада по принцип, само ако пренебрегнем точно това нещо, че дразни на ръката. Обаче, ако се свикна с това нещо, мисля, че най-добрият избор от всичките останали, с може би голямото изключение на този U-Rage, но... Mm-hmm. Това е друг въпрос, просто защото U-Rage някакси много е странен, както и ти каза. Виж какъв да, е някакъв. Да, доста е твърд. Вижте. Докато примерно той е като, да, като лис. Да. Не знам, тук идеята е съвсем различна като челе. Да, на този U-Rage. Но пък е най-ефтиния е с обшивка. Mm-hmm. Забелязваш ли, че няма нито един друг от гордо от този ценови клас, нали, като изключим Dex-а, да. Че нямат обшивка. Нямат обшивка, като дори си имат етикетче. Вау. Да, което е. Да, аз между другото така разбрах, че е хама, защото да. Пише само U-Rage отгоре. Да, доста, въпреки че не са специализирали в гейминга специално, нали, т.е. сериозно, mm-hmm. U-Rage е доста добра. Мене пада не е лош смисъл, ако наистина, но HyperX Fury L е, ако трябва да избирам, ще се колебая между G-Play-а и това, въпреки че съм тежък фен на SteelSeries, знаеш. Ага. Просто Dex е едно от тези продукти, които бяха ще изкараме нещо просто докато не измислиме какво ще правим с всичко останало. Mm-hmm. Ясно, да. И е пълен шит, да. И се личи малко, да. В смисъл не е от хубавите. Нито размера, да, той е L размер по принцип. Единственото яко е, че отдолу е оранжев и че пише Steve Series на отдолу яко и Winning is Everything. Да, окей, да кажем, че е яко ако го носим някъде, по някакви лан партията, по някакви турнири хората и хората да виждат, че е оранжев. И да. Сега ви. Да, всъщност аз мисля, че ще е двустранен, нали, ще мога да го ползвам така. Ама не може. Най-готиното нещо, в което влезах в пререкания реално с Steve Series, е, че те ми твърдят, че този топ-пад няма как да мръдне от бюрото. А аз го ползвам и той мърда зверски много. Между другото. Не знам, аз тук местя масата, отколкото него, ама... Трябва да пробваш да видиш, защото okay. Масата я местя с поглед. А я също с колко може да преместим Fury X-а? Почти невъзможно, защото не той е много голяма площ. Също е много голям, да. Много голяма площ. Значи най-големите проблеми за мобилността на паловете идва в тези, които са S Mini. Само при тях. При тия L-овете е много трудно да го поместиш. Просто физика, защото е голям повърхност. Да, ще е по-голям. Окей. Но, ми хареса HyperX-а наистина. И както каза ти, реално изборът трябва да бъде между този на G-Play и този на HyperX. И не е заради големината. Дори може да си представим, че гледаме... Не, HyperX имат и M, и E, и S дори. Да, естествено. Демек може да си представим, че този пат е по-малък и че този пат е по-малък. Половина. Еми да, примерно. Да си представим, че по един банан да. Всеки пат пак изборът остава между тези двата и трябва да изключим SteelSeries QC-като, защото вече е доста стар. Аз съм го използвал... Той е тънко. Това му е най-основният проблем. Използвам го последните 5 години и знам абсолютно всичко за този пад. И колкото по-нови и по-нови падове пробвам, толкова повече спира да ми харесва този QCK и реално съвсем скоро ще го сменям с нещо. Да, и виж, че е по-тънък, но по-голямата, да, версия, по-тънък е... по-голямата версия на QCK-а и тя е дебела, колкото е дебел... Да, 4 мм. Да, 4 мм, колкото е дебел този HyperX Fury. Та така, в... маса е 5 мм. В крайна сметка, а колко банана е дебел? Е, много малко банани, той няма и една 16-та банан. Добре, една 16-та банан, толкова горе-долу. Хубаво. В обобщение, само да ви кажа, че ако искате да сте наистина прецизни с мишката си и ако имате хубава мишка с хубав сензор, това е пада за вас на HyperX Fury. Ако това нещо чак толкова не ви пука и ви пука колко ви е, примерно, ви пука за как ви е усещането на ръката, може би трябва да се загледате в някакви други падове, защото
усещането на Фюрито не е чак толкова добро, но пък прецизността му е наистина много добра. Мене и усещането не е толкова дразнещо. Трябва да бъда, примерно аз да ти дам мое мнение, като ти, нали, като един специалист в много неща. Примерно, най-якото на HyperX Fury-то, освен, нали, самата повърхност, mm-hmm. и като ти си установил, че най-прецизна може да бъде мишката, другото готино, че той е черен, уважаеми зрители. Това означава, че елиминирате проблема, който доста лазерни мишки имат, а именно да не могат да работят правилно на цветни падове. Да, на цветни падове е доста трудно. Да, доста трудно, дори за някои оптични сензори. Тъй, че... Mm-hmm. Да, така че е плюс. Дори... А всъщност, може би дори ще е хубаво, ако нямате някаква супер джиджена мишка, да кажем, ако нямате mm-hmm. най-новия SteelSeries Rival 2, да кажем, или нещо. 700, който ще излиза брат много е як. Окей. Okay. Ако нямате някаква така свинска мишка, примерно, пак може би няма да е зле да си вземете, да инвестирате в пад, който е хубав и е с хубав, и е с висока прецизност. Така че може би да, от тази гледна точка, вместо да се изхвърляме с 150 лева за мишка, защото да кажем, да, ги нямаме, да се изхвърляме с 30 лева за е такъв пад, да, където... И да си вземеш една мишчица за 30-40 лева и си резко, да, шефа. И пак си окей. Okay. Така че да, благодарим ви, надявам се цялото това нещо, сегментче, интервю, разглеждане на падове, кефане на картинката тук на Кериган, всичко да ви е харесало и се надяваме да ни пишете с всякакви коментари, препоръки и така нататък в страницата на Gplay във Facebook. И... Да, и още повече банани и плодове. И още повече банани и плодове и всъщност не забравяйте да разбивате всички нубове във всеки игри. Да. Ние бяхме Стак и Мейнзинга. Чао, чао!